Единодушно общинските съветници в Камено отхвърлиха искането на концесионера на кариерата край село Полски извор за разширяване на територията за добив на инертни материали. Причината за това са редица нарушения от страна на фирмата. Там е констатирано навлизане в изхвърляне на мъртва почва в общински територии, публична общинска собственост и частично запушване на отделетата, което води към село Черен връх. Също така е констатиран добив на инертни материали на терени, за които фирмата няма разрешително да извършва тази дейност. Но това трябва да кажем Министерството на енергетиката, защото те са органа, който най-компетентно може да се изкаже и да предприеме най-компетентни мерки. Ако не, това е истина, за мен това е така. За нарушенията са подадени сигнали до областна управа, регионалната екоинспекция, Министерствата на земеделието и енергетиката, прокуратурата и областната дирекция на МВР в Бургас. Общинската администрация има правомощието да наложи акт, който ще бъде между 1000 и 10 000 лева. Това е концесия на държавни природни ресурси. Именно за това договора е между държавата в лицето на Министерство на енергетиката и Минерал Процесинг. Ние, общината, не сме по-големи от държавата. Наши правомощия са ограничени. Междувременно в село Полски извор се организира подписка срещу желанието на концесионера да разшири дейността си.